И дойде време, здравейте, за нашата практика. Днешния масаж обхваща толкова много зони. Най-напред се прилага при косопад за подобряване на тена на лицето, против паднали клепачи, против тъмни кръгове, бръчици и двойна брадичка. Изпълняваме го всеки ден по 3-4 минути и много скоро ще забележите резултати. Моя съвет е: направете си снимка преди да започнете с масажа и след няколко седмици, когато го практикувате редовно, ще видите, че разликите са огромни, които с просто око не се забелязват, тъй като се виждаме всеки ден в огледалото и не може да забележим тези малки подобрения. Но снимките са едно доказателство, така че ако имате време, направете си една снимка в близък план. И започваме. Хващаме косата, изтегляме я и леко с въртеливи движения. Преминаваме отстрани, изтегляме и отново въртим. Отстрани на слепоочията. От другата страна. А това е един своеобразен лифтинг на лицето, така че тази полза забравих да я спомена. Така. 3-4 минути. Скалпа е място, което доста често от емоции и по други причини получава спазми, така че доброто кръвоснабдяване е един ключ към добре изглеждащото лице. Приятно масажиране от мене. Чао, чао!